Добре дошли в нашия чисто нов подкаст Херц, подкаст за доброто. Аз съм Поли Троянова от Фондация за доброто. Това е... Надежда Рангелова също от Фондация за доброто. Всъщност днес ще проведем нашият първи подкаст с нашият първи гост, Да. който е психиатър и... Психиатър и преподавател в Нов български университет. Да. Доцент доктор Светлозар Василев. И се надяваме, че ще можем да обсъдим едни така за нас много важни теми, много интересни, дълбоки. Въобще скачаме в дълбокото. Да. В дълбокото синьо. Да, дълбокото синьо, без такива пояси и такъв тип неща, както обикновено си правим. Така че много се вълнуваме, поне аз много се вълнувам, защото идеята за подкаста е пък и идеята за обучението по така терапевтична комуникация и терапевтично поведение, комуникация, да, се зароди при нас от много време и просто си намираше точния момент, в който вече да се материализира. Преди да говорим с нашия гост, за нас е много важно да разкажем накратко какво сме ние и какво в момента правим, освен че работим по този проект за терапевтична комуникация. За нас е важно да ви разкажем и това за нашите други неща, които правим, които всъщност са нашето физическо проявление. Работим за подобряване на средата в детските отделения в страната и в момента работим в 3 детски отделения. Да. В Добрич започнахме съвсем скоро ремонтните дейности. Там в момента сме на етап голямото къртене. Да, голямото къртене и изнасяне. Голямото къртене и изнасяне и там е в отделението в Добрич, отделението, което е може би най-голямото като мащаб, което досега ще сме правили от всички други, които сме правили. Да. Другото отделение е в една малка болница в град Карнобат. Град Карнобат и тази болница, тя не е областна болница, малка болница, но за това пък си има редовни пациенти, които обслужва от града и от селата наоколо. Да, болницата в Карнобат също е така едно от първите отделения, в които имаме доста активно участие и финансово участие на общината, защото болницата е общинска. И така, може би тук е момента да кажем, че нали, това всъщност беше наша цел, основна цел, да можем да включваме все повече и все по-активно, собствениците на принципалите на болниците да поемат отговорност и да участват в този процес на подобряване на средата. И третата болница, в която все още не работим физически, но подготовката тече много сериозно, това е болницата в Ботевград, където за наше огромно щастие самата болница прави изцяло ремонта в детското отделение и паралелно и в други отделения в болницата, като много хубаво е, че те се съобразиха с нашите промени в техният вече съществуващ архитектурен проект, така че наистина да се получи една функционална, добра среда за лечение на дечицата и за работа на екипа. Да, това е един вид мечтата. Всъщност, ние си даваме сметка, че последните години и ние трупаме много опит, знания, това как трябва да изглежда едно отделение, със всеки следващ проект добавяме по нещо, примерно сега в Търново и в Ловеч, отделенията, които завършихме буквално началото на тази година, след едногодишен ремонт. Там за първи път започнахме да правим функционалните промени в отделението, т.е. как отделението да бъде така преустроено, че да бъде максимално удобно както за лекарите, така и за родителите и за децата пациенти. Всъщност и преди правихме функционални промени, но с всеки следващ проект те стават все по-задълбочени, разбирайки какви са нуждите, така че наистина да работи добре за всички, защото това е един организъм, който не може да бъде насечен на отделни органи. Той просто трябва да работи заедно, за да има един наистина добър резултат. Да, може ли да кажем за какво си мечтаем? Да.
Аз си мечтая един прекрасен ден ние да знаем, да сме толкова добри в промяната на средата на детските отделения, държавата да е толкова ангажирана и толкова силно да осъзнава нуждата от промяната в средата като първо ниво на промяна в детското здравеопазване, че просто да каже, ето ние ще променим средата във всичките отделения. В България ще има стандарт, по който да изглежда. Ще направим един голям национален проект, ще го финансираме. И ще го изпълним, а пък ние просто ще помагаме с това как наистина да изглежда по най-добрия начин, защото в крайна сметка, нали... То не е само да изглежда, то е да се усеща, то е да работи. Да, прав си. И така, и всъщност много си мечтаем държавата да си влезе в ролята и ние я подкрепяме. И ние като едно истинско НПО всъщност да подарим на държавата нашето ноу-хау. Да, както Слави каза, това аз няма никога да го забравя, ако някой не знае какво би трябвало да е, защото не знам дали на всички НПО-та това има мечтата, но всъщност мотото на НПО-то би трябвало да бъде, нали, забравих. Че да няма нужда да съществува. Точно така, да няма нужда. Мечтата на всяко НПО е да не съществува. Да няма вече нуждата. Да няма вече да бъде отговорено на нуждата, да бъде свършена работата. Точно така, да си решил проблема един вид. Така че и ние за това си мечтаем, пък ще намерим някой друг проблем. О, да. Да, проблеми за решаване има колкото искате, така че... И така ще се надяваме да ни гледате. Ние ще се постараем да каним интересни гости. Днес с нас е доктор Светлозар Василев, доцент в Нов български университет. За нас е голямо вълнение. Това ни е първия подкаст и темата, за която днес ще говорим, е всъщност терапевтично поведение. И сега ще разберем след малко какво всъщност означава това и колко е важно за отношенията между пациентите, децата пациенти, лекарите и родителите. Здравейте! Здравейте! Мерси за поканата. Добре дошъл. Така. Започваме с един от първите въпроси. Тази тема за терапевтичното поведение при нас от много отдавна се зароди в фондацията. Особено откакто посещаваме повече и повече отделенията, забелязахме, че има нужда от промяна малко на начина на общуване, но не ни беше съвсем ясно как и какво точно трябва да се случи. И така се стъпка по стъпка, още преди 2 години се стигнахме до теб. Ако може ли на ти да продължим? Да. Благодаря. Стигнахме до теб и поне за мен много от нещата се изясниха и се подредиха във времето, в което говорим и работим, но ще те помоля да ни разкажеш малко повече за това какво е точно терапевтичното поведение или лечебна комуникация, както ние си го бяхме формулирали. Как стои това нещо в вашите среди? В областта на медицината от много векове е налице едно разделяне между тялото и психиката, което всъщност е изкуствено и вредно за контакта между лекаря и пациента, тъй като ние не можем да отделим тялото от психиката, от душата и от обществото, в което живеем, в контекста, средата, в която се раждаме, живеем и умираме. Така че тази цялост е нещо, което е много важно да започне да се връща обратно, така както дори в България го е имало преди, когато така наречените семейни лекари, доктори са познавали още от раждането своите пациенти, цялото им семейство, дори по-широката фамилия и са се занимавали не само с болестта, но и с причините, поради които тази болест възниква.
Така че те са можели да осигурят едно комплексно отношение към пациентите, което предполага както емоционална връзка, доверие, което е изграждано и поддържано в години, така и чисто медицинската лечебна работа. Сега ние сме на такъв етап в българското здравеопазване, когато трябва да възстановим този подход. Българското здравеопазване, освен че така е белязано от липсата на терапевтично отношение, в смисъл внимание към емоционалния живот на пациента, внимание към това как болестта въздейства върху неговата психика и социално функциониране. И освен това, българското здравеопазване, за съжаление, е доста фрагментирано, т.е. различните специалисти се грижат за тяхната конкретна проблематика и нямат достатъчно ресурс, като време, енергия, пък и организация на грижите, да мислят комплексно. Да. Как, например, един ендокринен проблем е провокиран от стрес и как ако лекуваш хормоналния дисбаланс, всъщност не можеш да имаш траен успех, ако не отстраниш факторите. Или това, което наблюдаваме сега с началото на проекта тази година, когато започнахме да правим интервюта с лекари и сестри и деца и родители в болниците в София и Велико Търново, всъщност болничните лекари и педиатрите или личния лекар, който следи всъщност здравословното състояние на детето, много рядко са във връзка помежду си. Така че сега, например, имахме такъв казус, който мога да споделя. Майка на 3 деца и 3 имат белодробни проблеми и 3 от ранна детска възраст влизат в болница с алергични проблеми, с астма, с много чести бронхити, които прерастват в пневмония. Очевидно, проблема не е само медицински и на място в този дом или може би в това семейство има неща, които провокират тези алергични реакции и имунитета на децата. Може би, и това е съвсем доказан научен факт, има и някакъв вид емоционални напрежения или дори конфликти в това семейство, които също могат да провокират при едни уязвими деца подобен вид реакции. Така че болничният лекар лекува пневмонията или астмата, овладява я, това дете се връща обратно и след 1 месец отново влиза в болница, защото проблема е овладян за момента, но не и кардинално. Ако има връзка между болничните лекари и лекарите от извънболничната помощ, дори един телефонен разговор, ако някой се сети да проведе, изписвам това дете, ама обърнете внимание на това и това, или пък лекаря, който поеме обратно детето, се обади на телефона в болницата, винаги на епикризата има такъв телефон. Това ще отнеме, да кажем, 5 минути, но нещата ще започнат да се проясняват и да имаш една картина за това как единия и другия могат да се съгласуват и да решават проблема, всеки в конкретната си задача, но заедно. Така че това са 2 от най-ключовите проблеми, на които всъщност нашият проект съвместно с вашата фондация, Нов български университет и Фондация за доброто, ще се опита да допринесе чрез обучения и може би чрез някакъв вид консултации на ръководството на болниците и може би и други здравни грижи в областта на детското здраве. Да, при нас това, което основно наблюдаваме и така някакси оттам тръгна цялата идея, всъщност колко травмираща може да бъде една
случка, едно преживяване в болницата. Един престой, защото той е продължителна случка от няколко дни. Да. Колко травмиращо всъщност това може да бъде за детето и колко така дългосрочни последици може да остави в неговата психика и така съзнание и живот като възрастен човек. Нали, аз мога да дам пример със себе си. Аз съм била такова дете. Нали? Майка ми беше много тревожна, защото тук и ролята на родителя е много важна. Майка ми беше изключително тревожна, когато аз се разболея от каквото и да било. Нали? Общо взето, в повечето случаи аз трябваше да я успокоявам нея, нали? Защото, примерно, лекарите нямат, както нали, забелязваме този подход. И всъщност това нещо, за това нещо много малко се говори в нашето общество. Нали? Някакси и лекарите, и родителите според мен не съзнават до голяма степен колко наистина сериозно може да бъде отражението върху живота на един човек. И това исках да си поговорим. Нали? Как точно се формира една такава травма през един престой в отделението? От какво може да бъде провокирана? Нали? Как може да афектира тя живота след това, за да може хората да започнат да разбират за това нещо. Аз вярвам, че и самите лекари, нали, по-късно ще те питаме и това, нали, дали някога се е изучавало този предмет. Да. И самите те не разбират ефекта и мащаба на това нещо върху здравето и живота на техните деца-пациенти. Защото сме свикнали децата, айде сега няма да плачеш много, тихо, нали, давай, бъди мъж, бъди еди какво си, не реви като жена, такива някакви лозунги вървят. Да, те са лозунги и същевременно някакъв опит да се положат граници, което само по себе си не е лошо. Нали? Детето не може не бива да плаче или да се оплаква или да отказва някакъв вид неща и трябва да му се полагат граници, включително в такава стресова ситуация, както вие казвате в болницата. Това е така наречената тема за медицинските травми. Защото медицината възниква като и един много хуманен акт, който се практикува от хора, които принципно са загрижени за другите и по някакви причини, например чрез личен опит като теб, са усетили на гърба си колко е важно да има лечение. Тоест, медицината, която е със задача да спасява животи или да съхранява здравето, с самата си природа понякога може да бъде травмираща, даже много често е травмираща. Поставянето на един абокат, поставянето на инжекции или една операция, още повече самия престой в болницата, както казвате вие, Поли, е принципно травматичен, защото извежда детето извън обичайната му среда и освен това то не е в никак добра форма. Така че неговото тяло не функционира добре, особено пък в тежките случаи и то е много често притеснено. Ако и майката е тревожна и така не може да откликва на тези потребности на детето, става още по-трудно. И тук е мястото на персонала да мисли и да предостави такъв вид организация на отношенията с майката и с детето, че хем лечението да върви, т.е. медицинската страна, хем да се обръща внимание на раздразнението, на гнева, на оплакванията, на тревогите на родителите и на детето. За съжаление, в България обучението по медицина не подготвя лекарите за това. Аз съм питала няколко професора. А сестрите подготвя ли ги? Също. Още по-малко. Също не. Да, така че това е една област, която за съжаление се пропуска в обучението по психиатрия. Например, се обръща внимание най-вече на психичните разстройства. Ние учиме и медицинска психология, но това така минава, между другото, и пак не се обръща достатъчно внимание. Докато в други страни, особено в Съединените щати,
когато се учи медицина, например в Харвард, ти от първи курс учиш как да се държиш с пациента и как да стъпваш в неговите обувки, как да се поставиш на мястото на дете, юноша или възрастен, на техен близък, какво се случва, когато си в болница с особено пък сериозно заболяване, в главата на човека и в душата на човека, така че да можеш да разпознаваш тези типични състояния на тревога, на недоволство, които все са знак, че ситуацията надхвърля капацитета на човека да се справи в момента. Има нужда от помощ. Да. Тази помощ може... някаква, може да се предоставя и е добре да се предоставя от целият екип, всеки по свой си начин и според своята личност, но принципно, ако емоционалните състояния биват отразявани, това помага и на овладяване на самото заболяване, не само за комфорта на пациента и удовлетворението му от лечението, тъй като, отново подчертавам, тялото и психиката всъщност са едно. Така че ние вече знаем към днешна дата, 21 век, благодарение на развитията в областта на психологията и най-вече психологията на развитието и психоанализата, че формирането на личността и на характера на един индивид минава през много фази. И тези фази всеки от тях има една конкретна задача, поне, която детето трябва да усвои. Например, през първата година от живота детето формира себе си, като се учи най-вече да се свързва. Да се свързва със своята майка. Това означава да може да изгражда доверие, да може да изгражда здравословно недоверие, да може да изгражда умения да се оттегли от контакта, ако контакта му идва твърде много. Например, децата понякога си обръщат главата и не искат да гледат майка си. Или не искат да бъдат кърмени и показват, че им е достатъчно или че са ядосани на млякото, че не тече в достатъчно количество, скорост или имат си свой емоционален живот, който между другото е доста богат и вече има в България, благодарение на усилията на много мои колеги, преводи на ключовите книги и литература по тези въпроси. Във втората година от живота едно от нещата, които детето учи, е да се отвързва, така да се каже, т.е. да може да се отделя от майка си, след като вече се е научило да бъде с нея, да я напуска първо за кратко, после за по-дълго, т.е. да бъде самостоятелно за първи път по един психичен и физичен начин. Аз осъзнах колко съм травмирала моите деца още първата и втората година. Няма такова нещо, че не искат да ме гушкат, примерно. Абсурд. Въобще не съм ги отбелязвала тези знаци. Казвам ви. Доколкото те познавам, надали си ги травмирала чак толкова много. Разбира се, никой родител не е идеален. Да. И е въпрос на количество и качество на тези интеракции, които са хиляди на ден. И така по-нататъка към това, че детето е изградило своят идентитет в смисъла на това, че то вече знае кое е, кой съм аз. Надя, Полина, Светлозар и така нататък, се добавят други неща. Нали, това, че ти си, да кажем, сексуално същество. Т.е. трябва да прибавиш към всичко това отношенията между половете, разликата между тях. С това възникват много тревоги, възникват много любопитства, влюбвания и така нататък и така нататък. След това юношеството, да не преминавам през всичките. Познанията в най-общи линии за тези фази и какво е важно за детето е много важно да присъства в подготовката на медицинските кадри, за да могат те да знаят какво се случва в норма и когато има стрес
и то е свързано, да кажем, с криза в соматичното състояние, как този процес може да бъде не прекъснат или нарушен. Той може да бъде прекъснат като бъде замразен, но развитието на детето за известно време може да бъде прекъснат като бъде настъпи отклонение, което е временно или пък трайно. Трайните отклонения в емоционалното развитие са доста чести, когато има хроничен медицински проблем, т.е. има хронична болест. Т.е. пък за тези деца трябва да има задължително участие и на психолог и компетентен специалист в областта на психичното здраве, който да може да минимизира вредните ефекти от тази болест, да помага на детето да се социализира, нали, защото то може да бъде странно. И има различни странни деца. Едни си преживяват вътрешно, други чрез поведението си дават много знаци. Ние ги наричаме хиперактивни или деца с опозиционно разстройство, дето се казват не, и това е голям проблем за училищата, нали, защото те се бият и недоволстват, бягат от час още в 2-3 клас, цялото училище тръгва да ги търси из квартала и какви ли не случаи. Но това са все знаци за това от какво има нужда детето. И ако системата, здравната, образователната, въобще ние като хора можем да се организираме по един по-чувствителен начин и да помагаме на тези деца, на тези родители, на тези учители, на тези съответно лекари, сестри и ръководители на съответните медицински заведения, то нещата ще започнат да си идват на мястото. Тоест, ние не искаме да критикуваме по един разрушителен начин, искаме да критикуваме, като посочваме проблемите и предоставяме някакъв вид решения. Само тази критика е полезна. Искам тук да се включа, защото нашият опит от нашата работа в фондацията показва, че само с критикуване и с нали, едно безкрайно оплакване и създаване на чувство за безизходица, нещата никак не вървят. Ние усетихме, че за да можем да работим с нашата здравна система добре, трябва да имаме едни разбиращи, спокойни отношения, в които чрез разбиране да подобрим нещата постепенно. Това е причината ние от Нов български университет, специално департамент здравеопазване, да си сътрудничим с вашата неправителствена организация, защото тя има този подход, а не подхода на други не толкова зрели към момента НПО-та, които по-скоро критикуват и дигат шум, но от това нищо не проистича. Точно така, за нас е много важно да проистича. Да проистича и сега да проистича, защото не искаме да го отлагаме. Тук обаче имам един такъв... ние, нали, говорим постоянно за нуждите на пациентите, обаче работейки с екипите в детските отделения в страната, осъзнаваме, че нуждите на тези екипи също не са адресирани. Никой не се е погрижил за тях и съответно те са изоставени. И това, че са изоставени, те не получават необходимата подкрепа, за да могат и те да подкрепят. И те да се грижат. И сега на нас ни става абсолютно ясно, че ние не можем... Ние това го разбрахме от ремонтирането на детските отделения. Казахме, ние ще ремонтираме пациентските части. И ще ремонтираме там, където пациентите влизат, което е манипулационна, което е приемен кабинет, интензивен сектор, нали. Обаче стаите на персонала, стаята за почивка на сестрите, на лекарите, кабинета, там където се преобличат, нали. И започнахме да усещаме това недоволство. На вас не ви интересува за нас. Не ви пука, нали? Вие само за пациентите. И осъзнавам, че докато не се погрижим за тези хора, които трябва да полагат грижата, то ще бъде неефективно това, което правим. Така е. И това е винаги бил подхода на екипа, в който аз работя.
Ние имаме подобен вид изследвания и работа, например, и с полицията, която особено през 90-те години беше така един насилнически орган. Нали, полицаите биеха не по-малко от престъпниците, мутрите и тези от застрахователните компании. И седеше въпроса защо. Нали? Една институция, която трябва да полага грижи за сигурността, всъщност се превърнала в насилник и престъпник. Да. И там беше същия проблем с това, че нямаше никаква грижа за полицейските служители, пък те много често се сблъскват с тъмната страна на така, отношенията между хората. Но обучението е само едната страна на този процес. Ние вече виждаме чрез това изследване, че ако гледаме пък на медицинският персонал и ръководството на лечебните заведения като на едни неглижирани деца, на които трябва да се помага и така да се грижим за тях, това е грешен подход. Първо, защото те не са деца. И второ, защото по този начин ние ги инфантилизираме. И трето, защото имам доста така проблеми, които самите ръководители, пък и персонала на тези болници и извън болнични заведения трябва да реши. Да. Проблема с циничността, проблема с корупцията. Тя може да бъде корупция с взимане на пари за неща, които не трябва да взимаш пари, но може да бъде корупция и на работната задача, че ти вместо да си лекар или сестра, за да се превръщаш в нещо друго. Да. Човек, който се грижи за собствените си интереси повече от тези на пациентите и така нататък. Така че ние, освен да даваме, трябва да се научим да изискваме по добър начин от шефовете на тези отделения и от ръководителите на тези болници. Иначе здравната система няма да се реформира. Тя трябва да се реформира по един болезнен начин за всички, който не е лесен и всеки трябва да извърви своя път. Нали? Иначе е съвсем ясно, че само даване на грантове пари и наливане на средства в ремонт и обучения или екскурзии и участие в конгреси, както правят фармацевтичните фирми, и те също доста корумпират здравния сектор по този начин, нещата няма да се сложат в ред. Така че как това да стане е вече въпрос на индивидуален подход, който трябва да бъде измислен, изобретен, сътворен, вероятно на всяко място по различен начин. И тук е тънкият момент в нашето сътрудничество, че ние трябва хем да имаме достатъчно данни и гледайки на тези няколко болници като на пилотни проекти, да намерим 1, 2, 3 проблема, които да се опитаме да решим, да извлечем поуки какво работи, какво не на това конкретно място, защото това, което е в София е различно от това, което е в Велико Търново и обратно. И ще трябва различни, как да кажа, стратегии и тактика да приложим. Гъвкавост. Аз си го представям, аз си мечтая да мога да ги взема Светлю и неговата колежка Нелия, нали беше? Да. Албена, Майя, Хари и други. Всички, които може да обиколим всички болници в Затова ще ни трябва хеликоптер обаче. Да, може да поискаме, ето сега може да поискаме да ни осигурят един хеликоптер, за да може по-бързо да стигаме до болниците, защото това, което аз видях в Велико Търново, когато бяхме преди няколко седмици, преди 2 седмици, самите разговори с лекарите, с
сестрите, с стажантите, с родителите, с децата. Това е безценна информация. Ние се опитвахме така, първоначално имахме идеята, да преведем и да адаптираме материали, които работят, примерно, както каза Светли, в Щатите. Да, но всъщност си даваме сметка, че онази система е на едно друго ниво на отношение, на развитие и няма как това нещо да бъде просто взето, преведено и сведено до тяхното знание, за да се променят. Също тук най-трудното нещо... То трябва да се адаптира към... Да, трябва да бъде адаптирано към нашите нужди. И то дори към всяко едно различно отделение, защото то си всяко отделение е отделен организъм с неговите отношения вътре, с особеностите. Това не е детско отделение, което да върви като един кълъп. Не може. Големият проблем е с политиките в областта на здравеопазването и хората, които се занимават с създаването на тези национални, регионални и местни политики. Майката, и хората... която е изоставила децата, един вид. Така да го кажем. Не. И с самите хора, които ги привеждат в действие, защото, примерно, те до голяма степен разсъждават за болницата през призмата на концепцията за болнично легло. Точно така. Да. Нашето отделение има 30 легла. И сега тук сме ги разпределили така. Тези са по-инфекциозни, тези са по-неинфекциозни заболявания, тези са по двама, тези са по едно легло и така нататък. Но това да мислиш за хората, които са на това легло, по този сложен начин, както се опитах да го опиша, отчитайки това, че ние имаме психичен живот, или така както го наричаме в философията и психоанализата субективност, т.е. субективно преживяване. Всяка от тези майки в различните стаи и децата, в зависимост от тяхната възраст, личен опит, имаше във Велико Търново една жена от Армения, женена за българин. Детето й не говореше български, например. То говореше само арменски, да не говорим, че беше малко и още усвоява езика. Тези деца, които са от билингвално семейство, те по-бавно проговарят, така че това е нормално. Но тя има тотално различен опит от циганката с трите деца, дето имат белодробни проблеми. И живее в някакво село край Велико Търново. Значи, това, че те имат психичен живот и различни преживявания за персонала или майката с детето, дето отказвала да се сложи абокат, като почнеш да я разпитваш, тя казва защо отказва и всъщност това е реакция на недобро отношение от страна на някои от сестрите към нея и детето и така нататък. Когато вникнеш в тези неща и можеш да говориш директно, както казват в Англия малко нецензурно cut the shit, т.е. мани тия глупости, да говорим по същество. Да. Нещата си идват на мястото и те не са толкова сложни. Въпросът е, че някакви хора трябва да се откажат от удобството и комфорта си или поне да го намалят и в някакви разумни граници и да има това мислене за човека не като за болнично легло. Овладяваме температурата и инфекцията, отива си вкъщи, идва друг с температура и инфекция. Не като обект на лечение. Не като той обект, е субект. Като субект. Знаеш, ние се опитахме да решиме въпроса с абокатите. Защото това е невъзможно. И установихме, че опитахме се да решим въпроса с абокатите чрез инструментален метод. Не психологически. Може би трябва само, извинявай, повече те прекъсвам, да обясним на хората, които не знаят какво е абокат, че това е един вход в кръвоносните съдове на човека, който е постоянен и чрез него се администрират лекарства. Се поставят лекарства, да. Но това е за да не се слагат инжекции постоянно, мускулни или венозни. И всъщност самото му поставяне
И престой в тялото внася не само дискомфорт, но и болка, пък децата много протестират. Освен това, те гледат да си извадат това нещо. Да, постоянно го виждат и си припомнят. Да. И сега проблема с абокатите и това, че децата не искат и майките им също. Ами това, че децата не искат и майките им също, но проблема, че поставянето на абоката обикновенно включва 4 души от персонала, които държат едно дете в манипулационната. Което реве и къщи. Майката е отвън полуприпаднала, защото чува крясъци на дране. И ние си мислихме, че понеже има такива едни уреди, казват се веноскопи, защото много пъти тази процедура не се получава отведнъж, тъй като детето много мърда или е обезводнено и вените трудно се виждат, или е затлъстяло и не се виждат, или просто е такъв ужасен стрес, че дори екипа, много опитният екип не успява отведнъж да хване вена. На моето дете са му търсили по 7 пъти, са го боцкали по 7 пъти, за да успеят да поставят абокат. Ние започнахме да даряваме веноскопи. Намерихме най-скъпите, най-хубавите, най-широко възможните, нали, от неонатология до гериатрия. Такива, които да могат да се ползват и ако има нужда и в други отделения в болницата. А какво е веноскоп? Веноскоп е, да. Ние толкова много говорихме за това, че сякаш всички знаят, но всъщност трябва да се обясни. Веноскоп е уред, който чрез инфрачервена светлина показва къде са вените, какво може да се види чрез осветяване. Могат да се видят вените в каква дълбочина са, каква им е структурата, позволява различни видове настройки, така че да помогне чрез осветяването, паралелно с това се прави, нали, набождането и може да даде насока на човека, който поставя абоката на медицинското лице. И съответно да предотврати няколкото неуспешни опита и съответно стреса. Освен това е много забавно, защото свети със светлина, има едни там зелени, червени неща, които светят по него. И е някакъв шанс да се отвлече вниманието на детето и да се направи това по-безболезно. Нашият опит за инструментално решение на поведенчески проблем, защото аз го приемам като поведенчески проблем на екипа, защото екипа отказва да приеме, че детето го е страх и че се бунтува. Отказва да позволи на майката да участва в успокояването на детето, тъй като екипа обикновено смята, че родителя, не само майката, че те ще влошат нещата, а че няма да помогнат. И съответно поставянето на абокат се превръща в едно жестоко травмиращо положение. Дарихме 4-5 такива уреда. Оказа се, че не навсякъде ги ползват. Аз се обаждам редовно през няколко месеца и ги разпитвам така абсолютно cut the bullshit стратегия. Питам ги, кажете ми, ползвате ли го? Върши ли ви работа? Помага ли ви? Хубав ли е уреда? Имате ли нужда от още едно обучение? На много места не го ползват, за жалост. За мен тук много важно нещо е всъщност, нали, да се обърне и защото това, което Поли каза, нали, че те не ги ползват, някакси на мен ми се струва през цялото време, че хората, лекарите, не стига до тях есенцията на това, че на тях ще им бъде полезно да се научат да работят с този уред и на тях ще им облегчи стреса, както и в комуникацията. Аз когато те слушах, нали, разговора с едната от лекарките в Търново, която обясняваше, нали, за майката с абоката и така нататък, имах усещането, нали, че и тя не може, това, че тя не може да разбере какъв е проблема на майката, е основният проблем. Защото тя, ако го разбере, по този начин ще намали нивото на нейното напрежение и реакция към тази ситуация. По-скоро ще се опита да намери начин, по който да овладее положението и да се справи с майката и с детето. Само че тези хора много често нямат ресурса за това нещо. Нали? И
и знанията, и времето. На мен ми се е случвало, когато сина ми му взимаха кръв, значи аз мога да потвърда, че майките на този етап могат да влушат положението, защото аз го държах да му вземат кръв. И когато той се стискаше и започна да го боли, тя не можеше да му вкара вената, аз директно я шамарозах през ръката. Кога? Инстинкт. Детето? Не детето. Жената, която му взимаше кръв. Вижте, той е инстинкт. Значи малко сме като в джунглата. То не е смешно, ама това са реални случки, нали, от ежедневието. Да, те за това го правят. Да, абсолютно. Но и другото е за мен е недопустимо. Моята дъщеричка беше на 8 месеца и я вкараха в една стая. Тя крещеше, за да й сложат инжекция. Мен ме бяха сложили отвънка и аз исках да разбия вратата. Ами и това е нормално. В същото време една наша така близка позната ни разказваше в Австрия как преди години, дъщеря вече може би е на 25-6 години, е трябвало да й направят операция и да й вземат кръв за изследване, нали, преди операцията. И за да не стресират детето предоперативно, са отложили операцията, изчакали са, няколко екипа са ходили при детето да разговарят с него, за да могат да направят тази манипулация спокойно. Най-накрая е дошъл самия професор или доцент и той по някакъв начин, знание, умения, подход, е успял да вземе на детето кръв без излишни стискания. Самата майка споделяше и казва, аз като съм си от България и съм свикнала, ми идеше да им кажа, им казах по едно време, дайте ще я стисна, просто да й вземе така. О, не. Мисля, нали, тук говорим за някаква вселенска разлика в подхода и отношението. Нали. Аз съм съгласна с това, което ти каза, че трябва да има граници. Между другото, и когато бях с теб в Търново, си дадах сметка, че понякога и ние минаваме една граница в тази съпричастност към лекарите, към родителите. Нали. Но важно е как бъдат поставени тези граници. Защото, нали, ти каза преди малко, детето не бива да плаче. Ами, въпросът е как ще го накараш да не плаче? Дали ще успееш да го разсееш или ще му кажеш тихо? Да не плаче постоянно. Да поплаква. Не. В разумни граници. Тоест трябва да го успокоиш. Той иначе съвсем ще се превъзбуди. Да, така е. Супер сме. Много добре се справяме, да се похвалим. Минути за самореклама, ако имате такива. Аз гледам часа. Добре сме с времето. Но аз си искам да ви разкажа една моя история, пак, която е съвсем скоро, обаче много ме впечатли, защото някак си като започнахме да работим с теб за обучението, нали? Сещате ли се, случват се такива неща, че ти се появяват ситуации в живота, нали, които те са на тази тема под един или друг начин и аз също имам страх от взимане на кръв. Нали? Ми вливаха, примерно, витамин B12, значи тежък пациент. Сестрите, тях трябваше да ги успокоят после. Но в същото време, когато излязах от помещението, където ми слагаха там въпросното витамин B12, отвънка имаше едно малко детенце, което беше в истерия. Ама наистина в истерия. То се беше пъхнало зад един бял стол, под стола седеше и крещеше. И отстрани, съответно, майката и бащата започнаха. Айде сега, излез веднага, няма да цивриш като момиче. Стига това, давай, иначе си тръгваме и няма да излизаш. Или и майката. Добре, дай ще излез, сега ще заведем, после ще ти купим какво си. Сега, аз не съм специалист, нали, ама този модел така по някакъв начин имам чувство, че после създава едни други зависимости в живота на хората, нали. Така, странно ми беше. И аз ми стана толкова жал за детето и си оставих нещата и викам, сега ще се пробвам да си поговоря с него. Нямам представа точно какво и как се случи, но да не го разтеглям. С детето започнах да си говоря, пъхнах се при него зад стола, взехме една рисунка, нарисувах му една нескопосана кола, успяхме да го вкараме вътре в залата за манипулацията, дойде сестрата, нали, влязаха родителите, той ми почна да рисува и се разбрахме, защото аз трябваше да тръгвам. Викам, моля те сега като да бъдеш смел и като излезеш, после ми се обади. И си тръгнах и след един час майката ми се обади и той ми се обади и ми каза, че е бил много смел, плакал е малко и аз направо се разплаках. И всъщност тук, нали, си давам сметка, че колко е важно това нещо, но и си давам сметка, че, нали, не знам дали ние имаме този ресурс в болниците от хора, ние имаме много малко лекари, които толкова време да отделят на мен ми отне 25 минути.
Да, но ти като го направиш веднъж, взимането на кръв или някаква манипулация се превръща от травматично преживяване в така, нещо, което е болезнено и оставя следи и спомени, но в края на кращата си превъзмогнал страха си и си горд от това. Да, един вид не си замръзнал, а си го Излизаш преработил. победител. И след това, нали, вече няма да отнема 25 минути, ми ще отнеме 5 минути. Това е много добра точка. Така, unique selling proposition се казва за лекарите. Мисля, да знаят, че вместо 25 минути, 5 минути. Вложи веднъж 25, после ще имаш само по 5. И после пестиш по 20 минути. Да. Ако почнеш си ги смяташ... Моля, водете си записки. Да. Има и друго нещо, че лекарите, по принцип, нали, ние затова толкова много се радваме на нашето партньорство с теб и с Нов български университет. Нали сега, без да, надявам се да не обидя никой, но има едно високо ниво на така отношение от тяхна страна и притеснение някой да им дава акъл. Много е деликатна тази така линия, но трудно го приемат от може би от всеки. От някакви кифли от НПО. Да, например, на моменти, които въобще не са и медицински лица. Да. Ние това го срещаме и когато им променяме структурата на детските отделения. Ние променяме неконструктивно, архитектурно, функционално променяме, защото много пъти се оказва, че те такъв батак са направили през годините, защото са ремонтирали по-малко тук, по-малко там, че са нарушили нормалната функция на потоците на движението. То е наистина нещо доста елементарно, но е нарушено на много места. И в този аспект срещаме, нали, съпротива, която постепенно така с добро я преодоляваме, но пък този аспект на общуването, той е още по-сериозен, по-дълбок. Ами това е проблема с авторитета и че авторитета винаги е нещо, което трябва да се заслужи. Никой не ни приема за авторитет, просто защото си някакъв, дори лекарите не приемат други лекари за авторитети, освен ако не се докажат, че са такива. При вас със сигурност е по-трудно, отколкото за лекари, които да кажем да консултират или да обучават други лекари, но този проблем си седи. И той е свързан с начина, по който функционира системата и с задачата на въобще медицинския персонал, че се грижи за живота и здравето на други хора. И това е голяма отговорност, така че не се допуска лесно друг да ти дава акъл. Аз съм имал разговори през годините с такива хора, които предоставят алтернативни на традиционната медицина подходи и те казват, ами всъщност лекарското съсловие е най-ригидното съсловие. Нали? Те са хора, които не допускат други начини и така не вярват. И в това има нещо здравословно. Тоест това пък е нашата задача, аз мисля, да намериме подход, който да демонстрираме, че работи, защото това е малко като така както се лекува един човек и той не се отказва тук така от болестта си. Ние си мислиме, че така искаме да оздравеем. Но тази болест е възникнала не случайно и така резултат от много неща. Така че да оздравееш означава преодоляване на съпротиви, промяна на нагласи, начин по който живееш и така нататък. По същия начин, когато една организация, било то болница или поликлиника или цялата здравна система или едно общество боледува, то трябва пак казвам, да извърви един дълъг и болезнен път, докато се
преформатира по нов начин и се реорганизират. Това, което вие казвате е като метафора въобще за цялото здравеопазване. То така се оплело и нали, са възникнали едни задънени улици, които в някакъв момент някой е създал за удобство или временно, но те се оказват всъщност нещо трайно. Да. И това доста е сложно, нали, като това с тази детска болница, дето сега цяла България говори с нея. Нали, трябва ли да построиш нова и да бутнеш всичко старо, или трябва да трансформираш старото, или по-малко и от двете. Много е, как да кажа, не е много ясен отговор на този въпрос. Следващия ни подкаст ще бъде на тази тема, ама няма да издам заглавието, защото е много яко. Добре. Но, знаеш, ние сякаш сме две вселени. Аз може би за това имам чувството, че има такава голяма съпротива между нас и първоначално между нас и на самите болници, защото те са свикнали точно по един по-така нарушен, може би в годините, начин на работа. Може да не е най-правилният, но те са свикнали с него. И всяка промяна наистина, дори към добро, дори е желано добро, защото отделенията сами пожелават тази промяна. Дори да са одобрени от тях промените, тъй като ние никога не правим промени, които не сме им представили, аргументирали и така нататък. Докато ние Но когато станат факт, има страшна съпротива. Да. Докато ние пък сме някакви тотално, нали, свободомислещи и смятаме, че абсолютно всичко е възможно. И много често нали, ти виждаш в този човек един контрапункт или нещо, което искаш да правиш, ама по редица причини не можеш, може би свикна с него. И става един челен сблъсък първоначално. Нали? Включително сме имали едни такива разговори, стропане по масата с някои от сестрите в отделенията. Аз това няма да си го дам, защото какво си иначе си взимам всичките сестри, напускаме и край. Закривате отделението. Нали? Има и такива крайности. Но интересното е, че когато започне процеса, нали, на промяната на средата и изобщо много се променят. Самите хора се променят. И ние затова някак си вярваме силно вярваме в това, че ти за да можеш да говориш на тези хора за комуникация, за отношение, за емпатия, някакси за мен лично е цинично да им го говориш, докато, нали, в стаите пада мухала, съборих всички микрофони хора тук направо. Аз не трябва да съм в средата. Ти си оградена от микрофони. Следващия път си на това място. Да, по-добре. Това ти е задачата да рушиш статуквото. Да, точно. И така. Според тебе, това, което го правим, възможно ли е да доведе до една трайна промяна? Това дето отдолу се опитваме да го подредим. Да, искаме да променим системата отдолу нагоре, защото обикновено отгоре може би е лесно. Ти знаеш, говорили сме с един директор, който променя отгоре надолу нещата много бързо, ама да не знам, нали, дали е възможно точно. Всъщност ние откриваме, че директорите само казват, че са сътрудници на промяната, но всъщност я саботират. Да си запишат директорите. Да си запишат директорите. Така че аз вярвам, че трябва и отдолу и отгоре едновременно и че всъщност това ти го казах, Надя, още при първата ни среща, когато се запознахме, че обучението само по себе си до нищо няма да доведе, ако не бъде мислено като някаква стъпка в един по-цялостен процес на реформа, защото всъщност навиците и начина, по който персонала в една организация, в случая, да кажем, педиатрична болница, се държат едни спрямо други и съответно с пациентите, винаги е въпрос на желание да се помага и да се лекува и да се съхранява живота, но винаги е въпрос и на това да се защитиш, персонала имам предвид, от досега с болестта, с смъртта, особено пък когато става дума за деца, и със страданието. Така че това, което ние виждаме сега в областта на здравеопазването е по-скоро изграждането на едни доста
ярки защити, които лекарите и сестрите и ръководителите са си изградили, за да могат да държат страданието по-надалече. Да. И вече различните хора и на различните места това изглежда по един или друг начин, но винаги има това желание за промяна и страха от промяната. Какво ще ти донесе? Примерно ще си загубиш ли позицията, ако, да кажем, въведеш истински екипен подход. Така че другите лекари и сестри да могат да ти търсят сметка, въпреки че си шеф на отделението. Нали? И съответно, ако те не ти търсят сметка, то е едно негласно споразумение ти да не им търси сметка за някои работи. И тогава имаме корупция. И тогава имаме корупция на работната задача. Точно не, че така. се подкупват с пари, вземи тези няколко хиляди, пък направи това и така. Той има и корупция с време. Има корупция, го и това. Да. Така че всъщност това реорганизиране е важното. И сега ще е интересно, ако действително има една промяна въведена чрез обучение, до какво ще доведе това? Как въобще ще се промени ли нещо? Къде ще трябва да се побутне пък и тази организация на взаимоотношенията? Къде ще трябва да съблазним с нали, много по-добро състояние? Къде ще трябва да се окаже натиск? Много е комплексно, да. Ние това още тогава си говорихме, че всъщност, ако ги разделим нали, така на две нещата, от една страна имаме лекарите, които са вече в системата, които от дълги години работят в системата, имат някакви изучени модели, практики, както ти каза, защити, изградени. Те имат бетонирани, изградени практики, които да се разбият. Това би било за мен изключително стабилен трудно. кофраж. Да, такъв сериозен кофраж. Арматура. Да, и всъщност, другите са младите лекари. Аз виждам голяма разлика в това нещо и за мен, нали, както и младите лекари в отделенията, така и младите лекари, които излизат от университетите. Тоест това, нали, нещо е задължително да влезе и да се бори. И които се чудят дали да изберат педиатрията като тяхна специалност. Да. Или да избягат, защото в педиатрията не се случват интересни неща. Да, може и така да се каже. Аз го наблюдавам това когато, примерно, ми се налага да отида с децата ми на лекар, нали? Пак вадиме кърлеж на сина ми, на дъщеря ми, нали? Единия път влизам в Пирогов, директно казвам, влизам в Пирогов, питам и аз съм тревожна майка. Също притеснявам се, съпруга ми беше болен от лаймска болест и имам си някаква история. И най-любезно питам, казвам, как ще го извадите? Защото, за съжаление, нали, новостите трудно се възприемат някакси в нашата здравна система. Там, където сме на село, лекаря местния го вади с задушаване, пък въртене на часовниковата стрелка, точно не както трябва. И аз искам да разбера. Оттам се почва следния сюжет. Сестрата се обръща. Докторе, иска да знае как ще го вадиме. Той, кажете какво искате да знаете. И аз почвам. Какво правите тук тогава? Отидете си при личния лекар. Тук не се... И почва една такава безкрайно деградивна комуникация. Това е лекар, който е така с репутация, с много години в системата, сигурно много добри неща е направил 100%. В следващия момент отиваме в друго здравно заведение, мисля, че правителствена болница. Беше там има един млад лекар, нали, който виждам, че още не е закопчан в тази система, в схватката на системата и той започва по съвсем различен начин подхода, разговор с нея, с дъщеря ми, нали, с мен. На моето ниво на стрес и притеснение просто изчезва в този момент. Нали, не мога да кажа, освен, че го извади по правилен начин, според мен, нали, се надявам, но просто изключително важна е тази първа стъпка. Ето това е големия въпрос. Ако можеш да кажеш какво се случва между мотивираните и с адекватно поведение към пациентите млади лекари и момента, в който системата ги превръща в това, което описа в началото, ще можем да
Така те наградим с Нобелова награда. Чай да пробвам. Аз искам да опитам да говоря на това. Имате ли тук? Без Нобелова. Ще ти теме някаква. Аз мисля, че тези, които отиват към педиатрията, те имат отношение към педиатрията. И съответно те си носят техния личен капацитет, който когато са млади, те го вкарват целия им емоционален такъв капацитет да бъдат търпеливи, да обясняват и да говорят. Постепенно системата ги мачка и те не получават подкрепа никаква и изграждат тези огромни защити. Това е което аз така наблюдавам. Така да, какво в системата те превръща в циничен лек? Това е важният въпрос. Какво те превръща? Според мен първото нещо е, първоначално си ентусиазиран млад, искаш да се развиваш, да кажем. Обаче, както каза Поли, не ти нямаш тази възможност по редица причини. Или не виждаш потенциал, къде, особено в средата, в която работят. Липса на кариерно развитие, липса на добро заплащане, липса на добро оборудване и липса на нормална работна среда. Да, и авторитарен модел на управление на отделенията на болниците. И ти докато не станеш на 56, се броиш за пиле с мляко около устата си. Да, и може би в един момент, особено когато работиш с деца и преживяваш точно тази болка, която ти спомена, и ако си емоционален, и ако някой изобщо не се грижи за твоите нужди и разбира, ние видяхме в Търново имат една психоложка на цялата болница. Тя влиза в отделенията. Въобще не е замислено да има психолози в детските отделения. И тя идва едва когато, дай си Боже, има някаква трагична ситуация. Да, стане страшно. Но в София има психолог на педиатрията, не на цялата болница. И тя е само една обаче и не може да се справя с всичките задачи, които възникват. Ето така се превръщат. Не знам, това според нас. Така се превръщат хората в тази. Може би не е толкова лесен отговор. Сигурно не е. Щеше да се намери до тук сега, може би, решение, но факт е това нещо, ти натрупвайки в един момент всеки човек стига до етапа на това да му се включат някакви механизми за оцеляване. И ти започваш да си казваш, аз така и така по-добре, за да мога да продължа да спасявам все пак някакви деца и да помагам, аз ще стана циничен, ще почна да... може би въобще не е осъзнато. Може би просто така става. Да. Без да е осъзнато. Поли няма да вземе Нобелова награда. Няма да стане. Няма да е сега. Дай друг въпрос. Ма чакай, толкова въпрос, трябва да чуем нещо да ни кажат. Ние трябва да млъкнем. Сещаш ли си? Пробвам. Ветлио, кажи ти питай ни нещо ти. Откъде намирате мотивацията да вършите тази работа? Тя е доста хуманна, но също и носи доста разочарование. Не сме работили достатъчно с психолозите си. Имаме излекувани травми. Това ти го каза със сигурност. Не знам, при мен е това. При мен е нещата, които съм преживяла като малка. Си има още 1000 истории, на 16 примерно години, когато трябваше да обикалям сама по лекари някакви с някакъв обикновен проблем. Все още ли, след 4 години нещо все още те движи? Това твоето личното? Това Поле, психолозите са казали, че в основата на всичките тези неща е аз. Ти правиш неща за себе си, колкото и да ти си мислиш, че ги правиш за другите. Ясно е. Не знам как е при теб, затова питам. Принципно да. Принципно да. Не. И за другите правиш. Да, и за другите правиш, но някак си, поне при мен е това усещане, че наистина искам да променя нещо, не искам хората и други деца да преминават през това нещо. Това е много силно. Не искам моите деца да преминават, не искам децата на моите деца да трябва да слушат още примерно 30 години, че кой ще направи първата копка на Националната детска болница, тази велика тема. И това вярвам, че всъщност вярвам, че когато сме тук на тая планета, Земя, има някакъв по-голям смисъл от това да ядеш, да пиеш и да се веселиш. И аз там съм го намерила и
Вярвам, че децата са най-чистото нещо, за което си заслужава да влагаш усилия, защото там е промяната. Нали? Малко трудно ще променим някой на 60-70 години. Така. Да. Полина, за вас? Минаваме към психоанализа. Нали казахте, питам и аз какво ме интересува. Това е това важно. Сигурно е някаква такава тежка егоманящина при мен. Аз искам да направя нещо много значимо. Наистина. И усещам, че това, което правиме, то е наистина много значимо. А как се справяте с разочарованието? Това разминаване между очаквания и реалности. Ядосваме се, споделяме си. Да, плачем си. Ние сме... Да, правим си такава вътрешна терапия, но най-вече мен това, което ми харесва, че все по-бързо идва процеса на осъзнаване, че трябва да променим нещо в подхода. Да. И на мен това много ми харесва, защото преди бяхме в яд, в гняв, в тъга, в омраза. Сега вече казваме, окей, местим зъбното колело. Трябва да се намести. Значи не е това. Малко е на принципа на налучкване, малко е на принципа опит, на... грешка, Да, на емоционално такова. Нали? Ние вярваме, че по нашия път хората, които идват към нас, те са правилните хора. Някак си стараем се да намираме правилните хора, които да вървят с нас по този път, който е много голям, значим. Има и нещо друго. Ние сме... Така както се събрахме в организацията, не сме се познавали преди това. Абсолютно непознати хора. Просто ни събра тази наша вътрешна мотивация към идеята за промяна на това детско здравеопазване. Аз дълбоко вярвам в това нещо и всъщност през цялото... На мен това, което най-много ми помага да се справям е, че винаги в различните моменти, когато някой от нас се смачка, защото това няма как да си изкривим душата, че не го има. Много пъти сме си казвали, аз не мога повече или примерно аз писна ми, това няма да стане, отчаиваш се. Обаче, когато едната изпадна или две изпадна, това веднага се намира някой, който да мобилизира собствения си ресурс, за да може да дигне другите. Тоест, една общност, която ние сме си създали, много така, мога да кажа, затворена, наистина затворена, защото ние вече се познаваме до така степен, през такива неща минахме, че горе-долу повече от женени, нали, е положението. И успяваме обаче да се дигнем една друга. И на мен това ми е много ценно, да принадлежа към тази общност от хора, на които знаеш, че ако се сринеш и паднеш, някой ще може да те дигне и да те избута. Добре, драги слушатели, драги зрители, Фондация за доброто. Колко яко, че се обърна. Да, много така. Другия път мога ти да го водиш направо. Колко имаме? Точно сме на време. Много, много, много благодарим. Беше огромно удоволствие. Много беше хубаво. Да, много добре се получи. Като за първи път сме топ. Да. Връх. Да. Радвам се. Следващата тема ще бъде за детската болница. Тази много, много, много говорена тема, но пък ние мислим да я говорим още, защото смятаме, че е важно и че имаме какво да кажем. И гледайте следващия епизод на Херц подкаст за доброто, в който ще говорим за Националната детска болница и ще видите как ще направим едно нещо, което много министри, много премиери искаха да направят, но не успяха. Ние ще им отнемем славата. И няма да е първа копка. Не, изобщо.